Херан се е напил. Мухтата се дружва с Валериан. Какво става да направя аз? Да рапирам? Не съвсем. Здравейте, псифал съм ви на вас и на нас по една ракия. Викаранов, корен от две, защото по принцип не пия. Къде е рапа? Къде е рапа? Да. Керанов ще ви обясни, защото аз усещам как към мен идват пресписнежни. Керанов е много по-красив, по-готин. Той даже пуши цигара, която го прави 6+. Най-малко по-готин.